Здравейте, аз съм Майя. Нека направим една кратка йога практика с фокус дишане и осъзнаване. Сядаме удобно на постелката, може с кръстосани крака, крак върху крак. Ако ни е трудно, може да пуснем краката напред. Важното е да сме с изправен гръб. Раменете отиват назад. Гледаме да ни преизпъчваме гърдите. Прав гръбначен стълб. Дланите ще обърнем нагоре. Ще приберем гърдичката към нас и ще затворим очи. Да се настроим към практиката. И поставяме лявата ръка на сърцето, а дясната на корема. С затворени очи сме изправен гръб. И ще наблюдаваме дишането си. Усещаме как ръцете се повдигат, щом вдишваме и как хлътват навътре, щом издишваме. Само наблюдаваме без очаквания. Присъстваме тук за себе си. Даваме си топлина и любов. Отделяме си малко време да усетим как се чувстваме. Дишаме. И продължаваме да стоим така, в тази поза. И ще дишаме с издължено издишване. Вдишваме докато броим до 4 и издишваме докато броим до 6. Да го направим веднъж. Вдишваме 2, 3, 4 и издишваме 2, 3, 4, 5, 6. Броим за себе си колкото можем по-бавно го правим. Така с помощта на броенето на мътния излет и не мислим за нищо друго. И свършваме последния цикъл. Отпускаме ръцете върху коленете. Отпускаме брадишката надолу.
Гърбът продължава да е изправен. Издишваме долу и вдишваме. Глава назад, брадичка нагоре. Издишваме, пускаме главата надолу. Вдишваме, глава назад. Още няколко пъти раздвижваме нижна врата. Същевременно се грижим за щитовидната жлеза. Изправяме главата, обръщаме поглед наляво, поглеждаме зад ляво рамо и след това надясно, зад дясно рамо. През цялото време гърбът е изправен и продължаваме така вляво и вдясно. Може да сме с затворени очи, включва се режима на релаксация. Връщаме главата в центъра, отново пускаме брадичка долу и правим бавни нежни кръгчета с главата през дясно рамо, назад вдишваме, издишваме през ляво рамо и надолу. Вдишваме надясно и назад, издишваме наляво и надолу. Продължаваме бавни кръгчета, без да се насилваме. И щом главата е долу, обръщаме посоката, тръгваме вляво, вдишваме вляво и назад, издишваме надясно и надолу. Много е важно да раздвижваме врата. С ежедневието ни, наведени над компютри, над телефони. Да подобрим кръвообращението, кръвоснабдяването на мозъка. И последно главата, щом е долу, вдишваме и се изправяме. Ще раздвижим леко и раменете. Първо кръгчета назад. И обръщаме посоката напред. И ще вдигнем раменете силно нагоре. Искаме да достигнем ушите с тях и рязко пускаме долу. Вдишваме горе и издишваме долу. Да освободим напрежението. Последно. И вдишваме ръцете нагоре, протягаме се, издължаваме нагоре към тавана. Издишваме, пускаме дясната ръка долу на постелката, протягаме с лявата ръка, издърпваме хубаво с лява ръка, поглед нагоре, дишаме. И вдишваме, протягаме нагоре и издишваме на другата страна, лява ръка долу, дясна, хубаво дърпа, протяга. Усещаме хубаво разтягане в цялата странична дясна част.
протягаме и издишваме отново. Дясна ръка долу, лява протяга, издърпваме хубаво с лявата ръка и искаме да стигнем стената. В същото време таза не се отлепи от пода, седалището е залепено за него. Дишаме. Вдишваме горе, протягаме. Издишваме на другата страна, издърпваме хубаво. Дишаме дълбоко през носа. Наслаждаваме се на усещането на разтягането. Вдишваме горе и издишваме, пускаме ръцете, сменяме краката, който е бил отдолу, отива отгоре. С длани хващаме коленете и ще завъртим кръгчета, навеждаме се първо с прав гръб към лявото коляно, напред, леко длъбваме кръста, към дясно коляно, заобляме назад гърба, прибираме градичката. И отново ляво коляно напред, длъбваме кръста, дясно коляно назад, заобляме гърба. Вдишваме напред и издишваме назад. Плавни движения. Не бързаме, не се насилваме. Първо, правило в йога. Не насилей, ахимса. Не насилей не само на другите, но и над себе си. И обръщаме посоката, тръгваме към ляво, коляно назад, заобляме гърба. Дясно коляно, напред длъбваме кръста, назад издишваме, напред вдишваме. Последно кръгче и се изправяме. Ще застанем на 4 крака. Позата е котка крава. Като вдишваме, длъбваме кръста, корема отива надолу, дланите натискат от пода. Внимаваме главата да не е забита в раменете, издължаваме врата, поглед напред. Издишвайки, заобляме гърба, прибираме силно корема навътре, гърба отива към тавана, искаме да го опрем в него. Прибираме брадичката. Избутваме с длан. И отново вдишваме. Оглеждаме напред, длъбваме кръста. Поза крава. И издишваме, заобляме хубаво гърба. Като настръхнала котка, поза котка. И продължаваме. Няколко повторения, бавно, без да бързаме. Натискаме през цялото време дланите в пода. Да можем да направим максимални движения според това, което ни позволява тялото в момента.
Последно повторение. И се връщаме до неутрален кръг. Повдигаме дясната ръка нагоре, следваме с поглед, протягаме се, поглеждаме тавана и промушваме тази ръка под лявото рамо, пускаме дясното рамо на пода, лявата длан натиска пода, усукваме се, поглеждаме нагоре, след това затваряме очи, отпускаме се, дишаме тук. Правя много приятно разтягане на гърба. Натискаме с лявата длан пода, вдишаме, повдигаме дясната ръка отново нагоре към тавана. Издишваме, връщаме я на постелката. Същото нещо с лявата ръка, вдишваме, протягаме лява ръка нагоре, поглеждаме. Издишваме, промушваме лявата ръка под дясното рамо, пускаме лявото рамо на пода, дясната длан натиска, поглеждаме нагоре, усукваме. И затваряме очи, дишаме тук. Бавно, спокойно. Наслаждаваме се на разтягането. Усещанията на гърба. На топлината, която генерираме с упражненията. С движението. Усещаме как се раздвижва кръвта. Усещаме живота. Дясната длан натиска пода, вдишваме, ляво отива нагоре, поглеждаме и издишваме, пускаме на пода. Направим детска поза, пускаме седалището назад да седне. Пускаме лактите и челото на пода. Ако има нужда, може да сложим юмруците един върху друг, да подпрем челото. Коленете са отворени, да има място за корема. Дишаме тук. Бавничко, внимателно се изправяме отново до седнало положение. Кръстосваме краката. Изправяме гърба. Затваряме очи и поставяме лявата длан върху сърцето, дясната върху корема. Поглед навътре към себе си. Дишаме бавно и дълбоко. С всяко издишване аз се връщам към себе си. Тялото ми знае как да се балансира. Това е утвърждението ни за днес. Може да се го повторим, но с всяко издишване аз се връщам към себе си. Тялото ми знае как да се балансира. Доверявам се.
си няколко дишанията спокойно. Вдишваме, издишваме. И ще завършим практиката, вдишвайки ръце престрани. Нагоре събираме цялата енергия, от която имаме нужда и се я прибираме вътре в нас, в центъра си. Намасте. А намасте означава моята душа поздравява твоята душа. Частичката Бог в мен поздравява частичката Бог в теб. Намасте.